Здравейте! Представям ви новооткритият музей на Геодезическия факултет при УАСАГ, който се намира на булевард Христо Смирненски 1 в ректората на университета. Ще ви запозная с един от инструментите, които можете да откриете там. Нивелирът Карл Zeiss Jena Ni 050 е нивелирал от 70-те години на 20 век. Той се състои от окуляр. През него оператора на инструмента се визира към латата. Увеличител. Той се използва за приблизително насочване към латата. Винт за фокусиране. Чрез завъртане на винта се коригира фокуса на инструмента. Винт за прецизно насочване. Използва се за прецизно насочване към скалите на латата. Винт за хоризонтиране. Служи за хоризонтиране на инструмента при станциониране. Сега можете да видите интервюто с доцент доктор инженер Любка Пашова. Технически нивелир с безконечен винт за хоризонтиране Ni 050, производство на Карл Zeiss Jena. Отново числото показва каква точност може да се постигне на двойно пронивелирано разстояние, плюс-минус 5 мм на километър. Нивелира много бързо се хоризонтира с тези два винта. Те се завъртат в противоположна посока, когато трябва да се хоризонтира. Има една кръгла либела. Освен това, тук отгоре това ръбче е визиора, когато се насочва лата назад, лата напред. Включително може да се върти и самата тръба и да се насочва много по-прецизно към латата. Използва се в строителството най-вече за техническа нивелация.